аз съм Стефан и следващото видео съм приготвил много яки изненада. Ще пробваме напитки хак, ето ги. Ще пробваме първо синята с кокос, с Ели и после ще пробваме черната, не знам на какво има вкус, но нека да почваме с синята. Сега ще дадем оценка, да видим каква ще бъде моята оценка. 3, 2, 1. Мирис. Това няма вкус на кокос, аз не обичам кокос. И ми бих дал 4 от 10. Това поне за мен си е толкова оценката. Такава оценка бих дал. Така, нека продължим с оценката на Ели. И сега си пробвам тази вкусна напитка, която много ми харесва. 10 до 10. Нека сега пробваме черната. Ето как изглежда. Дано да ни хареса, само вижте как се отваряше. Хайде. Ето. 3, 2, 1. Бих дал 7 от 10, защото... добре. Става пак. Нека продължим с оценката на Ели. Имам много невероятно нещо за напитките хак. Това ще не може да се разлее. Дори така. Това, гледайте как опиквам тази напитка, която прилича на циганска. Минус 3 от 10. Направо като ми отида в гърлото има вкус на лекарство. И Стефане, как мога да го купиш?